гласуваме и на... Дори сме всичките, има ли кворум? Да. Уважаеми господин Петров, уважаеми госпожа главен секретар, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове на населени места и кметски наместници, в залата присъстват 14 общински съветници. Имаме необходимия кворум и откривам днешното заседание, извънредно заседание на Общински съвет Балчик. Обявеният дневен ред е от 6 точки. Постъпила една допълнителна, а именно предложение за безвъзмездно прехвърляне на движимо имущество частна общинска собственост, дълготрайни материални активни, поискани от районно управление Балчик и закупени по функция отбрана и сигурност за финансиране на издръжката на районни полицейски инспектори. Вносител Николай от кмет на община Балчик. Колеги, имате думата по предложената допълнителна точка. Бъде дневния ред. Подлагам това на гласуване, който е съгласен с точка без дневния ред, може да гласува с дигане на ръка. Благодаря и колегите, 14 гласа за, допълнителната точка е приета. И така дневния ред стана от 7 точки. И го подлагам целият дневен ред на гласуване, който е съгласен с дневния ред, моля да гласува с дигане на ръка. Благодаря ви, с 15 гласа за. Дневния ред е прият и пристъпваме по първа точка за вносител наш, моля госпожа Подолова да води заседанието. По първа точка от дневния ред, избор на временно изпълняващи длъжността кмет на община и кмет на кметство, във връзка с провеждането на предстоящите избори за общински съветници и за кметове, насрочени за 29 октомври 2023 година. Давам думата на вносителя Николай Колев, председател на общинския съвет. Благодаря, госпожо председателство. Уважаеми колеги, няма да чета цялата докладна закачка, ще прочета само самото проекто решение. Това е във връзка с предстоящите избори за всички кметове, които са избрани, а не назначаеми. Трябва да предложим тяхни заместници. Проекто решение на основание член 42 алинея 8 и свързано с алинея 6 изречение 2 и 3 от член 21 алинея точка 23, извинявам се, връзка алинея 2, предложение 4 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, цитиран 161 алинея 1 от Изборния кодекс, при съобразяване с точка 12 от решение номер 2122 от 29.8.2023 година на Централната избирателна комисия, връзка с предстоящите избори за общински съветници и кметове, насрочено за 29 октомври 2023 година, с указ номер 46 на президента на Република България, обнародван в Държавен вестник 67 от 4 август 2023 година, при съобразяване с постъпилите предложения, Общински съвет Балчик реши: първо, определен за временно изпълняване за длъжността кмет на община и кмет на кметство за срок от обявяването на резултати от изборите за общински съветници и за кметови, насрочен за 29 октомври, с указ номер 46 на президента на Република България, до полагането на клетва на новоизбраните кметове, съобразно предложението на кметовите, предложение номер 1, неразделна част от настоящото решение, както следва: за временно изпълняващ кмет на община Балчик Митко Петров, действащ заместник кмет. Второ, за временно изпълняващ кмет на кметство Безвоица Йордан Енев Йорданов. Трето, за временно изпълняващ длъжността кмет на село Гурково Елисавета Йорданова Панайотова. Четвърто, за временно изпълняващ кмет на кметство Кранево Майя Бориславова Маринова. За временно изпълняващ кмет на кметство Ляхов Назъм Ибрянов Реджебов. За временно изпълняващ кмет на кметство Оброчите Димитричка Петрова Николова. Седмо, за временно изпълняващ кмет на кметство Свинокос Мартин Максимов Димитров. 8. За временно изпълняващ кмет на кметство Сколово Илия Реджеп Сюлейман. И 9. За временно изпълняващ кмет на кметство Страица Елисавета Илиева Бойджева. Второ, за периода, през който взема длъжността, временно изпълняващ длъжността кмет на община и временно изпълняващ длъжността кмет на кметство, лицата, определени по раздел 1, получават основно месечно възнаграждение за съответната длъжност. Благодаря, колеги. Колеги, преминаваме към гласуване. Имате думата. Ако не преминаваме към гласуване, гласуването ще е поименно. Атанас Илиев Атанасов. За. Бисер Демиров. За. Велко Михайлов. Виктор Лучанов.
Галин Началников. Гюнай Узун. За. Даниел Димитров. За. Елена Каменова. Ивелин Ройдев. За. Илиян Станоев. За. Кирил Кирев. За. Мехмет Расим. Николай Колев. Симеон Господинов. Симеон Симеонов. Яна Садулова за. Христо Христов. 17 гласа за. Точката е приета. Колеги, преминаваме към точка 2 от дневния ред, а именно участие в извънредното заседание на Общо събрание на Асоциацията по водоснабдяване и канализация в обособената територия, обслужваща ВиК Добрич АД на 12.10.2025 година. Давам думата на господин Митко Петров, заместник на община Балчик. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, относно участие в извънредното заседание на Общото събрание на Асоциацията по водоснабдяване и канализация по обособена територия, обслужваща от ВиК Добрич АД, град Добрич на 12 октомври 2023 година, ви предлагам следният проект за решение. На основание член 198, алинея 5 от Закона за водите и във връзка с член 21, алинея 1, точка 23 и алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация, Общински съвет Балчик реши: гласува следната позиция на община Балчик по точките от дневния ред и извънредно заседание на асоциацията, както следва. Давам мандат на упълномощения представител Димитрий Димитров, заместник-кмет на ресор устройство на територията, вида на еврофондове и международна технология в общината, да гласува според настоящото решение. Точка 1. При невъзможност за присъствие на основния упълномощен представител, определя за резервен член инженер Пламен Зилев Тодоров, старши специалист в отдел инвестиционна дейност и контрол, община Балчик. Точка 2. Гласува следната позиция на община Балчик по предложените решения. По точка 1 от дневния ред изразява съгласие за приемане на решение на препоръчителния размер на вноската на държавата в бюджета на Асоциацията по ВиК на обособена територия, обслужвана от ВиК Добрич АД за 2024 година на основание член 20 алинея 3 от правилника. По точка 2 от дневния ред изразява съгласие за одобряване на подробна инвестиционна програма на ВиК оператора ВиК Добрич АД за текущата 23 година на основание член 33 от правилника. Точка 3 от дневния ред при поставяне на допълнителни въпроси на заседанието, упълномощеният председател да приема предложение към същите за информация като необходимост да гласуват както намери за добре и с оглед запазване интереса на община Балчик. Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата в точка 2 от дневния ред. Колеги, виждам, че няма. Минаваме режим на гласуване. Гласуване се извърши по именно. Атанас Атанасов. За. Мисер Димиров. За. Георги Михайлов. За. Виктор Лучанов. За. Галин Началников. Гюнай Озун. За. Даниел Димитров. Елена Каменова. Ивелин Ройдев. За. Илиян Станоев. За. Кирил Кирев. За. Мехмет Расим. Николай Колев за. Симеон Господинов. За. Симеон Симеонов. За. Яна Садулова. Христо Христов. За. Благодаря и колеги, с 17 гласа за, точка 2 от дневния ред е приета. Преминаваме към точка 3. Отпускане на временен безлихвен заем на Народно читалище Христо Смиренски 1941 година, село Свинокос, община Балчик за проект изкуство и риболов. Давам думата на Митко Петров, заместник на община Балчик. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви проект за решение относно отпускане на временен безлихвен заем на Народно читалище Христо Смиренски 1941, село Свинокос, община Балчик за проект изкуство и риболов. На основание член 21, алинея 1, точка 10 от Закона за местно управление и местна администрация, в съответствие с член 28 от наредбата за условията и реда за съставянето на бюджетна прогноза за следващите 3 години
и съставяне, изпълнението и отчитане на общинския бюджет във връзка с разплащане през 2023 година по проект изкуство и риболов, процедура за подбор на проекти по мярка инвестиции в многообразна публична инфраструктура, Салбайска област и морския стратегия от програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година на народно читалище Христо Смирненски, 1941 село Петрогор по административен договор от 14.09.23 година, сключен пълноценен договор Диан Стратиев, заместник министър на земеделието и храните и ръководителя на управителния съвет на управлението. Общински съвет град Балчик реши: дава съгласие да се отпусне времен за административен безлихвен заем на народно читалище на село Синоков с размер, а именно 122 237 лева и 14 стотинки на разплащане по проект изкуство и риболов. Дава съгласие да се финансира бюджета на община Балчик разхода за ДДС по точка 1 бюджета на общината. Определя срок за възстановяване на временния безлихвен заем до получаване на окончателното плащане по програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година. Временния безлихвен заем и разхода за ДДС да се отпуснат за сметка на собствени приходи на общината през 2023 година. Възможността кмета на община Балчик да извърши последващи правни стратегии и действия, които Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата по точка 3 от дневния ред. Ако може по начина на водене, господин председател. Може ли да направите забележка на колегите от нея, защото аз ще не кажа да чуем господин Петров? Само забележка към там тройката. Ние ще му кажем точката какво касае, той ще стигне. Ако обичате. Така. Да направите забележка, не е редно. Господин Станов, ако ви пречат, поместете на първи ред. Вече място там да дойде. Така, колеги по точката. Виждам, че нямаме минаване бюджет на гласуване, гласуването се извърши по именно. Атанас Манасов. Да. Бисер Димиров. Да. Велко Михайлов. Да. Виктор Лучанов. Галин Началников. Да. Юнай Озун. За. Даниел Димитров. За. Елена Каменова. Иглин Ройдев. За. Илян Станоев. За. Кирил Кирев. Да. Мехмет Расим. Да. Николай Колев за. Симеон Господинов. За. Симеон Симеонов. Да. Сияна Подулова. За. Христо Христов. За. Благодаря, колеги, с 17 гласа за. Точка 3 от дневния ред е приета. Преминаваме към точка 4. Издаване на запис на заповед от община Балчик в полза на Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция, обезпечаваща финансиране на авансово плащане по административен договор номер NDR 09-84 от 14 септември 2023 година за проект подобряване на средата на живот чрез изграждане на места за спорт в град Балчик. Давам думата на господин Христо Петров, заместник на община Балчик. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам на вашето внимание следния проект за решение. На основание член 21, алинея 1, точка 10 и точка 24, алинея 20, член 27, алинея 4 и алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация и административен договор от местна група инвестиции в многообразна публична инфраструктура, свързана с рибарската общност и морския потенциал на територията от стратегията на местната инициативна група. Общински съвет град Балчик реши: упълномощава кмета на община Балчик да подпише записна заповед без пропуск и без разноски платима на предявяване в полза на Държавен фонд земеделие в размер на 164 400
увеличаване на 110% от стойността на заявения размер за авансно плащане по административен договор за изпълнение на проект подобряване средата на живот чрез изграждане на места за спорт в град Балчик по процедура за подбор на проекти, инвестиции в многообразна публична инфраструктура, свързана с рибарската общност и морския потенциал на територията от стратегията на местната инициативна група, сключен между групата и община Балчик. Възлага на кмета на община Балчик да подготви необходимите документи за получаване на авансово плащане по административния договор и да го представи пред Държавен фонд земеделие разплащателна агенция. Благодаря. Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата по точка 4. Колеги, виждам, че нямаме режим на гласуване. Гласуването се извърши по именно. Атанас Атанасов. Бисер Димиров. Велко Михайлов. Виктор Лучанов. Галина Чанков. Гюнай Озун. Даниил Димитров. Елена Каменова. Ивилин Ройдев. Илян Станоев. Кирил Кирев. Мехмет Расим. Николай Колев за. Симеон Господинов. Симеон Симеонов. Сияна Фудулова. Христо Христов. Благодаря и колеги за 17 гласа за. Точка 4 от дневния ред е приета. Преминаваме към точка 5. Издаване на запис на заповед от община Балчик в полза на Държавен фонд земеделие разплащателна агенция, обезпечаваща финансиране на авансово плащане по ДДС по административен договор номер НДР IP 0984 от 14 септември 2023 година за проект подобряване на живот чрез изграждане на места за спорт в град Балчик. Давам думата на господин Бисер Петров, заместник кмет на община Балчик. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви следния проект за решение. На основание член 21 алинея 1, точка 10 и точка 24 и член 27 алинея 4 алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация и административен договор за изпълнение на проект подобряване средата на живот чрез изграждане на места за спорт в град Балчик по процедура за подбор на проекти от местната инициативна група, инвестиции в многообразна публична инфраструктура, свързана с рибарската общност и морския потенциал на територията по стратегията Общински съвет град Балчик реши: упълномощава кмета на община Балчик да подпише запис на заповед без протест и без разноски платима на предявяване в полза на Държавен фонд земеделие в размер на 32 880,39 стотинки за обезпечаване на 110% от стойността на заявения размер на авансовото плащане на ДДС по административния договор за изпълнение на проект подобряване средата на живот чрез изграждане на местата за спорт в град Балчик по процедура за подбор на проекти от местната инициативна група, инвестиции в разна публична инфраструктура, свързана с рибарската общност и морския потенциал на територията от стратегията на местната инициативна група, сключен между органа за управление на местната група и община Балчик. Възлага на кмета на общината да подготви необходимите документи за получаване на авансовото плащане по ДДС. Благодаря, господин. Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата точка 5 от дневния ред. Виждам, че няма. Минаваме в режим на гласуване. Гласуването се извърши поименно. Атанас Атанасов. Бисер Димиров. Велко Михайлов. Виктор Лучанов. Галина Чанков. Гюнай Озун. Даниил Димитров. Елена Каменова. Ивилин Ройдев. Илян Станоев. Кирил Кирев. Мехмет Расим. Николай Колев за. Симеон Господинов. Симеон Симеонов. Сияна Фудулова. Христо Христов. Благодаря, колеги. 17 гласа за. Точка 5 от дневния ред е приета. Преминаваме към точка 6. Предложение за безвъзмездно прехвърляне на движимо имущество частна общинска собственост, дълготрайни материални активи, поискани от управление Балчик, групини по функция отбрана и сигурност за финансиране на издръжката на районните полицейски инспектори. Давам думата към господин Петров, заместник на община Балчик. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам ви следният проект за решение. На основание член 21 алинея 1, точка 8 от Закона за местно управление и местна администрация, член 34 алинея 4 от Закона за общинската собственост, в съответствие с член 64 от наредбата, определяща реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество.
дава съгласие да се отпишат от баланса на община Балчик следните дълготрайни материални активи, свързани с международно оборудване за видеонаблюдение и прехвърляне на областна дирекция на МВР Добрич, районно управление град Балчик за безвъзмездно ползване, както следва: сметка 2049, други машини, съоръжения, оборудване с отчетна стойност 4376 лева и 94 стотинки. Второ, задължава кмета на общината да издаде заповед за предаването им и отписване на активите от баланса на община Балчик. Благодаря, господин Петров. Колеги, имате думата. Точката. Виждам, че няма. Минаваме в режим на гласуване. Господин се извърши по минути. Атанас Атанасов за. Мисля Димиров за. Гелко Михайлов за. Виктор Лучанов за. Велин Началников за. Юнайл Зун за. Данил Димитров за. Елена Каменова за. Ивелин Ройдев за. Илян Станоев за. Кирил Кирев за. Михмет Расим за. Николай Колев за. Симеон Господинов за. Симеон Симеонов за. Сияна Подулова за. Христо Христов. Благодаря и колеги, с 17 гласа за, точка 6 от дневния ред е приета. Преминаваме към точка 7 работа. Колеги, имате думата. Точка 7. Няма да удължаваме нататък. Колеги, ако има. Господин Лучанов, добре. Само товарния план няма да се води, господин Толев. Колеги, ако всички очаквате, ще ви кажа, че някой ще видим след 7 месеца, други няма да видим, това е така, няма да се го представим. Аз обаче искам да кажа нещо за един човек, който в момента отсъства. Оглеждайки листите на кандидатите за общински съветници, виждам, че господин Атанас Жечев не участва в листите. За тези, които не знаят, Атанас Жечев е избиран 5 пъти за общински съветник. Много често сме спорили с госпожа Жечев, много пъти сме били на едно мнение, сега ходим двамата да ловим риба. Атанас Жечев би трябвало други хора да вземат думата. Аз мога само да приканя всички вас да благодарим за това, че е бил 16 години общински съветник и той получава моите аплодисменти. Може да ви дадат много. Благодаря ви, колеги. Сега ще казвам, ще се видим скоро пак. Други колеги? Колеги, ако няма, аз искам да благодаря на всички вас за ползотворната, тихата и спокойната работа. Спокойствието, което ми давахте на мен като председател, за да работим съвместно с общинска администрация. Смятам, че заедно успяхме това да го постигнем. И аз, с изключение на Атанас Жечев, който вече достойно се отказва от бъдещата си политическа кариера, Симеон Господин, който също няма да бъде кандидат, всички други сме кандидати, да си пожелаем успех и толерантност, мирна и спокойна кампания и каквото избирателя реши. Така че благодаря и колеги, с това закривам последната сесия на този общински съвет. Да,